Екипа, да, Good morning! Айде! Отиваме на състезание, тръгваме. Отиваме на... Къде отивахме? Костинброд. Отиваме на Ендуро крос състезание. С на Мартин Буса сме. Ето я... Беатрис, ма за на Мартин мотора няма място, той ще е само публика. Нали? Виж, фактори пилот. Втора капла, тениски. Няма лабало тук. Всичко имаме. Ще снимаме там. Имаме проблеми с мястото за багажа. Ама всичко ще оправи, ние сме професионалисти, нали? Айде сега. О, като очак си. Ето е, добре. Абе, оставя така, нищо и няма. Колежката. Мами. Йор, мами. Мартин каза, снимай купите. Еми... Снимай ги! Има, не е като да няма. И мотора тук. На Мартин бегачката, колелото. Чакай да го карам малко назад него. Не. Баща му ще ма би. Направихме оглед на трасето. Много странно трасе. За тренировка ще... За тренировка ще бъде добре. Малко се разменят препятствията, ама... Старали са, което е важното. Ще видим как ще се получат нещата. Ще правим един бърз. Имам 29%. Аре, бе, телефонист. Имам 29%, не знам как станат с работа. Чели, ще си камерата. Чиста ръката, ще олепим и тук едно лого, което не трябва да се вижда с тикс. От на тати тикс. По-накриво ни можа ли, бе? Трябва само да ни се види. Булдог рейсинг. Гъв? Ай! Друга, да потика ходната. Мара кава. Определено мисля, че ни забавлявате и забавлявате всички тези хора, които са фенове, разбира се. Но можеш ли да се представиш също? Веско Паспалев съм от Националния клуб Ендуро Виктори, Букова и Стрим. Приятело, в по-тежки терени 100% сте били? Доста по-тежки, даже последната седмица, когато бяхме, не спря да валим 3 дни. За широката публика можеш да кажеш, лесна ли Всичко по-тежки. Хората си е най-спокойно, природата да видиш. А кога? Да кажеш? Кога за първи път реши да се състезаваш по подобен начин? Ами, от малки номераци, но доста години карах планинско колело и от 3 години се състезавам с мотор. Участвах в Супер Ендурото в световния клас в джуниора. Искам да кажа огромно благодаря на Монката, че се е постарала да направи нещо подобно. Това е единственото в България от този тип състезания.
На мен ми пасват доста и се радвам, че ме покани да карам тук. Наистина признателен и благодарен, за което ти благодаря и аз, но майката и баща ти как гледат на това? Ами, майка ми малко е страх, често казвам, избягва да идва по състезания. Подкрепям да е безвъзмездно, защото ми е до мен във всеки един момент по състезанията и навсякъде, за което съм малко благодарен. Впрочем ми става интересно, че от планинското колело си решил директно да скочиш и тук. Ами да, както казах, малък карах, може би от 4 годишен, но след това първи. Баща ми цял ден да карам мотори и благодарение на него запален и радвам, че имаше възможност да се състезава. Все пак надявам се да посъветваш и всички тия млади хора, които искат да опитат в неконтролирана среда, да не го правят. Ами да, тренирайте на полигона обучение за отдор. Най-важното е да разположите и сме здраво. Правете глупци, правете благодарим още веднъж, разбира се, и само да ми кажеш в какъв мащаб каза, че сме ние, как се представя българският национален отбор? Ами, нямаше много момчета, които се състезаваха на свободния план, как само аз и още едно момче в престиж. Мисля, че доста от момчета имат потенциал, просто им трябва малко повече увереност. Аз реших да се хвърля да направя по-дълго, което ми мисля, че не би ми навредил, напротив, питахте, защото не е много широко познато за някои хора, но който се поинтересува може да ви намери в интернет и разбира се да ви поддържа и да ви поддържа на някакъв начин. Благодаря много и аз. Пак казвам, да ти благодарим и ние. Още веднъж. Ползвате ръце така постоянно. Една минута. Нонче видя да се чупи и искаше да се пърси се с задница повече. Но се Иван сега колко време остава? Трябва по този рунд. 30 секунди. 30 секунди до края на втори рунд. Дигане на ръка. Неочаквано. Господин Иван Съден. Като гръм. Много аплодисменти за Венци. Пиха ма, това го очаквах напълно, всеки ми викаше, иди там ги удари на ендурокроса, иди ги удари. Винаги така става, това момче. Него си вече е гласен. То да, няма да го снимаме, че той не е фотогеничен. Убиваме малко за клипче. Ама няма нищо, браво, биха ма. Нямах много късмет, на първия манш вървях първи, но за жалост падна един състезател пред мен. Нямаше как да мина, няма как и да мина през него. И просто изчаках, преварих, ама завърших втори. Втория манш вървях втори зад Марти, но едното дърво прескачахме две на двойки, те са там някъде, прескачахме ги на двойки и за жалост тази, която е на приземяването, премести друг състезател, защото мина през нея. Той отиде по-напред и аз се забих с предната гума челно, следователно през кормилото, заклещване. Има изпревариха и Любчо и Калата, но важното е, че сме здрави, уважихме монката и така утре ще покараме на Бухово. Може ли от организатора две думи за нашия влог? Благодаря първо, чакай, че натам много свети. Благодаря на момчетата, че се раздадоха, въпреки че някои от трупите се разпарчаха. Мъжка битка, първото им се зави свят 7 минути, но след това вече на 4-те май беше по-добре, така че ево на всички, благодаря. И ние благодарим. Кажете мерси, бе. Благодаря. Това видя нещо. Телефона да воля, Георгияне. Какво видя, бе?
Втори и трети. Аре бе, Рокет! То взе хубавия мотор. Много е силен, внимавай! Като на Илиян колата е силен. То на научен мотор всеки знае. На научено всеки знае. Един отпадна! Битката е обез... Опа! Голяма работа, бе! Ja ga zanter motor. Това е. Ето. Перка гумите. Това е за YouTube, не дай така. Емката! Апа! Чакай! Honda CR 500. Чакай, чуй. Cold start. Давай. Чакай, свободната. Борт собственик на CR 500. А тази камера е Смарт. Мистер Дончев, който е, разбира се, страхотен ваучер за почистване. Това беше. Благодаря за гледане. Се следим в следващия път.